Его сега, някой може да ми каже откъде да мина в това пълно с дупки място. Аман вече тая община Раковски, газиш, влизаш и се молиш да излезеш от тука. Гледай какво става. Дупка до дупка. Пълно е. Локвите показват за какво говорим. А да не говорим, че току-що отминах още по проблематични участъци. И не мога да разбера какво е това безхаберие на тази община. От години алармираме за това чудо и се ни лъжат. Има пари, тая година. Ми коя е тая година, не знаеме. Хой мини някъде от тука. Мама им стара, значи